Здрасти! Отдавна не е имало видео. Помните ли, когато ходих предната година на Плакси Къп състезанието по фун? И аз ви бях обещал едно нещо. Другата година се запиша на километър и половина. Спечеля първо място от един. Пускам в това видео. Та и тая година ходих, но от срам не снимах това, защото не го бях писал да го плувам. Но се реванширах и на следващото състезание, което беше в София, си писах 800 метра. 1500 не ги писах. И нали, правих се багажа, тръгнахме, отидахме на първата загрявка. То първия ден нямахме да плуваме. Плувах и забравих да снимам. А също така, нали, так ми извадам си очилата и ги слагам на главата си и ластика каза, айде, трябва да ме сменяш. И са скъса. Добре, че си взех резервен ластик. И много странен начин го завързах, защото той беше някакъв много огромен. Преметнах го 3 пъти, после на възел, пак един път го преметнах. Странно. Но проработи. Тяхме едно куче до бяга. След това се прибрахме в хотела, малко купихме вода и дойде другия ден. Нали, направихме загрявка и Тани плуваше след това 100 метра крол. След това Мира плуваше гръб. Дойде време за чакане. Аз тогава имах 800 крол. Най-дългата ми дисциплина. Никога не съм го бил плувал. Като скачах, изплувах 200 метра и реших, айде ще спирам на 300, защото много се уморих. Но не спрях и нали, изплувах го цялото. Колко го направих? Бая време. 11 и нещо. Така. После се разходихме в София да разгледаме малко града. Видяхме там забележителностите и деня отмина. Дойде другия ден. Казвам ви, буклукани, добре се разраства и тръгнахме към басейна. Нали, загрявка направихме и какво плуваха другите? 100 делфин. След това Мира плува гръб отново и дойде моят ред с Дани. Мисля, че бяхме една серия 100 метра брус. Ама нали, няма как да снимам докато плувам. Или пък ако сложа една камера на главата. Няма. Не съм го снимал, ама накратко зле беше. И дойде време за втората дисциплина на Миро. Дългите метри на Миро 1500. Аз си направих хубави кадри тук от само другата страна, горе отдолу, ляво, дясно. И ето идва и си прибрахме, ядахме. Дойде третия ден от започването на състезанието и нали, правим загрявка, както обичайно. Този ден имах да плувам 50 крол, някакво 16 дължини, скачаме на една дължина. И нали аз съм свикнал да плувам уж дългите дисциплини. И накратко и той не беше бързо. Мира плуваше 200 крол. След това някой друг плуваше аз. След това плувах аз. Прибрахме се. Буклука се разраства. И дойде последния ден. То последен ден нямаше много интересни работи, нали, правим загрявка, скарах се с един македонец, щяхме да се бием. Нищо работа. Имах 200 брус и плувахме го с Дани, пак заедно. Той нали ма бие, ама аз си го изплувах колкото рекорда, ама една секунда състезанието. Също плуваха Делфин, 50, Дани, Константин и 50 брус плуваха и дойде време да си ходим. Прибирахме се във Варна и това беше състезанието. Добре си прекарах, може би ще има по-често видео да снем. Айде, чао!